Нали предлагахте такова тестерчета, да. Може ли едно? Обаче той е доктор днес. М? Е този път. Мъжки или женски? Унисекс се бъде показал. А някакви мъжки има ли? Да, те са е тук. Искаш ли да ти извадя да ти покажа? Какви цени са горе-долу? Значи те са на различни цени. Най-евтиния реално е 55 лева, най-скъп е 125. Каква има разликата? Или марката? Самата марка, защото реално това е арабска марка, нали пак дубайска. Имаме и френска линия, ето тази на Мейсън, които са. Но реално те се бъдат най-хубавите на цените. Тези два са и най-скъпи. Но и ето тези също са много хубави, много купувани. Трите, които са ето този синя, белия и черния. Току-що те харесах. Моля? Харесах те току-що. Смисъл? В смисъл, много си хубава. Благодаря. Имаш ли си гадже? Да. Да. Ще се жените ли? Да. Добре. Добре. Мартин, е той, първия. Да, това е марка. А той кой е? Той е от тези парфюми. Това е само дадено името на марката, иначе парфюм. Е този червения отдолу. Добре, пак ще дойда да си Добре. избера. Мерси.